Когато разтворим страниците на църковния календар, ще видим буквално, че всеки един ден е празник. Е, има и такива, които са по-чествани, в чест на различни светии, на дадени събития, свързани от свещената история на нашата християнска вяра, по-известни, по-тачени, по-популярни, на които ние обръщаме сериозно внимание. Естествено, големите празници, Възкресение Христово и Рождество Христово, Успение Богородично, това са празници заедно с вход Господен в Йерусалим Цветница, които са изключително почитани от народа. Но всъщност, какво е истинското почитание на празника? Как да прикараме празничния ден? Как да се подготвим за него? Много често във времето, в което живеем, ние виждаме комерциализма, който навлиза все повече и повече. Ние виждаме консуматорския дух. Интересуваме се, грижим се, правим всичко възможно да наберем необходимите продукти, за да имаме по-богата и по-богата трапеза. Това всички го виждаме. Големите опашки в магазините, лутаницата, движението на хората, едно непрекъснато боричкане, кой да вземе повече. И ако погледнем отстрани, ще видим, че празника се е превърнал в една надпревара за масата, за храната, а духовното съвсем е изчезнало. Църквата ни приканва обаче да погледнем в друга перспектива на събитията, които честваме, на светиите, които почитаме. И това е именно духовната перспектива. Преди всичко да бъдем ограмотени духовно и да знаем какво се е случило на този празник, защо го празнуваме, кого почитаме, какво се изисква от нас. Защото посланията на празниците са много богати. Те са насочени към нас, хората. И ние в тях можем да разчетем нашия живот. Да се погледнем отстрани и да намерим самите себе си. И онова, което е нужно да го приведем в действеност. Християнските празници са празници на радостта. Духовен пир. Затова от нас се изисква, освен грамотността и знанието за празника, изисква се да изчистим душите си. Особено в подготовката за големите празници, когато имаме възможност да постим, за да можем не да намалим теглото си, а да смирим тялото, да се противопоставим на злобата, на злото като цяло, вътре в нас и извън нас, да укротим страстите, които бушуват, да се изповядаме, да се покаем, да направим така, че да очистим душата си. И не на последно място, да седнем на Христовата трапеза, да участваме в светото причастие, да приемем самия Господ, който да ни просветли, да ни даде благодат, да ни даде духовна сила и в крайна сметка ние да имаме възможност, вкусвайки от самия Господ, да излезем навън в света и да живеем заедно с Него. Празнуването на християнските празници много често води
до истинска духовна наслада, до смирение, да погледнеш празника от друг ъгъл, да видиш самия Господ, който снисхожда, който се смирява, който е кротък по сърце и ние да се опитаме да му подражаваме. Не само на празника, но всеки ден. Естествено, ние не отричаме трапезата. Но трапезата трябва да бъде следствие. След като сме помислили първо за душата си, за духовното знание, за духовното очистване, за вкусването на истинския живот, тогава да се съберем с близките си и да споделим празника в истинско общение, духовно общение, което да носи и духовно обогатяване за всички, които са около нас. Християнските празници са празници за нашето духовно издигане. И нека да ги погледнем през този ъгъл и да ги празнуваме така, както подобава на истински християни. Амин. Ти те поклоним се.